Здравейте, добре дошли в онлайн предаването на Дирбеге Матине. Аз съм Вяра, а до мен е Рени. Както виждате, ние сме пъстри. Темите, които ще дискутираме и с които ще ви занимаваме, също са толкова ярки, експресивни и вайрал като нас. Затова искам да си изпълним обещанието от миналия епизод. Абсолютно, и да видим какво се случва с Мария Шарапова, с която се опитахме да се свържиме в миналия епизод. Писахме и... Но тя не ни отговори. Сега ние звъннахме, чухме и меденото гласче на гласово съобщение и по нейно настояване и писахме SMS. Ей, гона, аз чакам вече час, ден, но не чухме този сигнал. Не, отговор няма. Сега то мога да разбера, ако наистина на ден почнат извънат по 2 милиона човека, да ти писне на шапката и да си изключиш телефона. Ето за това. Но не ги давайте тия телефони, точно като така. Не искате да вдигате телефона. Абсолютно. Ние затова не си оставяме номерата, нали, в социалните мрежи, да нямаме такива проблеми. Ами от опит гова не боли, затова смятам ние да се пробваме, да си бъдем супер напористи, да не кажа нагли, и да се опитаме да случим така наречения celebrity hunt, да контактваме хора и да ги преслушваме как са. Да, а пък днес междувременно, докато си мислим за следващия Celebrity Hunt, ще си говорим с много свежи хора. Сашо Кадиев, Мис България, Румина Тасевска, вечно усмихнатия Драго Симеонов. Просто ни се... супер ще ни се случи. Преди обаче да си поговорим с тях, аз искам да ти обърна внимание на един специален ден. Както знаеш, предния път така дадахме нужното на Международния ден на ромската жена. И сега в тия смутни времена, в които живеем, нали, знаеш, че трябва да има баланс, защото става някаква дискриминация. Много сме либерални. Затова днес ще празнуваме Деня на мъжете Буклукчи. Страхотен епитет. Използвам точно на място. Нали? Буклукчи, може да го наречем и епитет. Мъже Буклукчи, викаш някакси вървят. Има някаква символика, да не се обижат сега. Сега то наистина си има такъв празник, 17 юни, да. Ден на мъжете Буклукчи. Той възниква през 2011 година, така че си е още малко чистак бърсак нов празник. Но негов инициатор е Джон Арвуд, който има такава компания за преработване на отпадъци. И човека в течение на работния процес си размишлява и осъзнава, че видиш ли, на буклукчиите не им се отдава нужното уважение и хората подценяват тая важна работа, която те вършат. Факт, така си е наистина добре, че сте ни ход по газетина и събират буклуците, защото иначе страшно ще стане. Абсолютно. Но ето той инициира на 17 юни да се отбелязва Деня на буклукчиите мъже. Като, разбира се, са най-често в Америка. Там, разбира се, тези такива всеки дни ден нещо се винаги празнува си избират някакви международни празници, които да си празнуват. А това, което най-често правят хората, всъщност е да си залепят една табелка благодаря на кофата и просто да си изразят уважението към тая професия, което си е много готино. Аз мисля, че това е страхотна инициатива. Освен това, много ми беше любопитно върху тази тема да поговорим за това, че сега се сещам. Ти помниш ли, че примерно през нашето време, когато сме били млади, още по-млади, не знам на къде, 70-те, 80-те, 90-те години, младежите имаха една изключителна мечта и тя беше свързана с това да стават буклукчи, и това си беше престижна професия в техните представи. И мен на какво ме навява това нещо? Значи, днешната младеж сега иска, като завърши гимназия, директно, даже ако може и без университет, да скача на едни престижни такива позиции, корпоративни, да стават CEO-та успешни. Ама ако може даже и да не ходят в университет, това да се случва. И какво се случва? В социализма, всъщност, мечтите бяха малко по-прости. Не говоря за социализъм, просто споменавам, че тогава това се случва. Мили мои, демократ съм, да не си решите нещо друго. Та искам да кажа, че това е всъщност какво може да ни каже, че не е лошо да живееш малко по-простичко, да имаш някакви по-нормални мечти. Винаги ще ги изпривариш. Нали знаеш тази приказка, роди ме мамо с късмет? Сега новия вариант вече е родиме мамо на директорски стол. После нахвърляй където си искаш. Където си искаш. Абсолютно си права. Аз даже забелязвам, че въобще тия професии, които са малко по-обгрижващи, като буклукчия, вестникар, млекар, продавач, изобщо отиват в шеста глуха. Никой не иска и да чуе за тях. Всеки иска да е баш директор, да е баш шеф и света да се върти около него. Така е, но пък аз се прових из интервюта на наши български известни хора и ми направи впечатление, че така доста разпознаваеми хора, които
чуваме, срещаме в медиите изключително често, са имали наистина много простички желания да стават буклукчи, сметосъбирачи. Къде на буклуците, бе хора? Еми имаше такъв проблем, ама нашите политици веднага го изчистиха. Всичко с сметта се събра, нямаме такива, имаме много модерна инсталация за събиране на смет. Изобщо обаче имаме и популярни личности, които искаха така да стават буклукчи. Юлиан Верков, например, миналата година в His The Man ивента на DIRBG спомена, помня, той си че човек. Си е мечтал да има фенки и да бъде буклукчия. Еми, получили значи, са му нещата. Първата мечта, чек, сега отиваме на втора тема. Да, и между другото президента Петър Стоянов и той искал да става буклукчия, защото те оранжевите бушчета в Пловдив, откъдето е той, той родом, така са го инспирирали да, не, аз да се грижи за сметта. От Иво Сиромахов, който също си е признавал, че е искал да бъде буклукчия. Обаче човека в последствие се е отказал, видиш ли, защото не мога да свири с уста. А това в неговите представи е било явно някакво задължително условие, за да станеш буклукчия. Иво, моля ти се, и айде, на буклука! Добре, да кажи сега ти каква си искала да ставаш. Ли ти си в 70-те, 80-те, айде 90-те. 70-те и 80-те, моля ти се, аз не съм била въобще даже идея не съм била. В тази епоха. Така, аз като малка много исках първо да стана певица. Продължавам да искам и до ден днешен, но ако ти запея, ще разбереш защо се занимавам с други неща. Ето сега ти се отдава тази възможност. Не, ще спрат да го гледат това предаване и ще го... Напротив, може да ни скочи трафика пък много. После исках, нали, като всички ми обясняха, че аз не мога да пея, мога само да грача и да цвиля. След това реших, че искам да ставам архитект. Но и там града, разбираш ли, в един момент осъзнах, че то математика, задачи, не е моето, не става. Води си предаването. И това седни си тук, момиче, води си предаването и не се занимавай с глупости. То никога не е късно човек да стане заразил, аз пък съм искала да ставам криминалист. Едно време нямаше Хорейшо, Морейшо, имаше Discovery Channel, някакви интересни включвания за серийни убийства, така че имена за това. Никога не е късно човек да стане заразил, почва да води предаване и така. А ти нещо да се сещаш за някой друг, който ни е подготвил? Сещам се аз за един много-много усмихнат Драго Симеонов, който също искал да стане буклукчия, обаче сега той сам ще ни разкаже защо. Айде да видим. Вяра, Рени, здравейте хора! Поздравявам ви за новото предаване и ви благодаря, че ми напомнихте, че буклукчиите имат празник. Понеже аз исках да стана буклукчия като малък и може би до известна степен успях да стана и като голям. Най-много ми харесваше в тая професия, че като се качат отзад на този голям камион, първо усещането за свобода трябва да е невероятно, то си и малко екстремно дори. Седат на това стъпалце, държат се с една ръка, с останалата подмятат, правят си някакви закачки, винаги викат, за да ги чуе шофьора. Ей, спри, стоп! Много хубаво, това ми харесваше. Но най-много ми харесваше възможността да откриваш съкровища. Защото съкровището на един е буклука за друг и обратното, буклука на един е съкровището за друг. И аз честно да ви кажа, съм си намирал какви ли не неща покрай контейнерите за буклук. Сега не знам, трябваше да го признавам, но съм намирал ценни книги, които неясно защо някой изхвърлил. Намирал съм комикси и веднъж дори, честна дума, си намерих части от конструктор Лего, което е най-голямата ми находка изобщо. Продължавам да търся, затова не съм се изключил съвсем от този бранш и каквато и находка, каквото и съкровище да достигне до мен. Винаги се радвам и съм много внимателен към това, което изхвърлям. Знам, че е подарък, може би, за някой друг. Не ми се смейте сега. Ма ти не ми се смея правилното, с хаштаг. Хора, благодаря ви. Ма ти не ми се смея правилното с хаштаг. Много сладък, Драго Симеонов. Драго, много ти благодаря. Ма ти не се смей е правилният хаштаг. Това е хаштагът, с който ние ще си пускаме всякакви смешни видеа на наши приятели, познати и непознати. А след време можем да включим и хората, които ни гледат. Благодарим. Наистина беше любопитно да разберем какво толкова си намерил в тези кофи за буклук. Лего, виждаш ли? Това има си време. Е ценна находка. Има време. Сега, като така и така си говорим за Драго Симеонов, аз няма да се въздържа, защото той има невероятно чувство за хумор и ще ти покажа един негов на пост, който той качи наскоро. Слушай сега. Едно време викахме на Ивет Лалова най-бързата бяла жена. Сега правилното е високоскоростен, расово равнопоставен човек с менструация.
гледаш ме втрещено. Аз ти го казвам не случайно, защото ние ще така ще настъпим и този мазол на социалните мрежи. Усещам на къде преди биеш. Преди това обаче ще си поговорим с един друг голям сладур и след това ще обърнем внимание пак на поста на Драго. Задължително. Модерен градски мъж с тридневна брада, от явен темперамент, зодия Дева, при нас е Сашо Кадиев. Ай се обясни, защото те наричат малкото евро. Казвали сте 50 цент или малко там нещо, 50 цента нещо? Да, съм 50 евро, защото нали 50 евро цента, аз съм истинските 50 цента. Ами малкото евро ми виха покрай майка ми, защото нали, аз се държах артистично и тъй като актрисата малкото евро дойде, актрисата дойде. Разбрахме, че преди да дойдеш при нас е минал през теб камион, тир, минаваш през мен, като камион. Ами, мина през мене почти, да, слава Богу, не през мене, но все пак част от колата и прегази един тежкотоварен камион. Но ти си незабележим просто и точно. Те не са забелязвали. И понеже колата мина много малка, като всичко останало в живота ми, някакси мина, не разбра човека, че така да прави с мене. Но в крайна краищата, аз му се извиних, ние малко се скарахме, не е нещо сериозно и така. Той беше възрастен човек. Сигурно ти е станал много гадо, защото си зодия Дева, да. И някакъв безпорядък в твоя хаос. И... Да, и, не, и съм много, ние сме много състрадателни зодия Дева. И като го видя човек, и как се притесни, да, и ми се скъса сърцето. Точно. И ми се насълзиха очите и просто приключих. Кажи сега, насълзяват ли си очите, като си пак на работа? На пълни обороти. Да, насълзяват, мисля, че пак трябва да работя. Сега както двама приятели се срещали по време на пандемия, един каза, другия много кофти новина. Той каже, пак ще трябва да почнем работа. И на мен не ми се работи. Оказва се, че много ми хареса на мен пандемията. Страхотно. На мен наистина много ми хареса. Добре, не си залипсва ли ти, деси? Моля? Така като не сте се виждали. Какво? Залипсвахте ли си? Е, разбира се, че си залипсвахме. Ние сме свикнали заедно да работим, въпреки че аз понякога съм и много безчувствен. Абсолютно. Не ми липсват много неща. Добре, аз искам за тебе и деси, понеже ние тук си ровиме в инстаграмите на хората най-нахално и си вадиме всякакви снимки, аз искам да ти покажа една, ако можеш да ми обясниш как се случват тия неща, Саши. Какво е това? Това е, аз съм фен на Деси и носа на имполовер. Сега режисьора му хрумна, защото аз бях с зелена блуза, подобна на тая, и нали като е зелен фона можеш да монтираш неща. И... Значи ще си сложим, а ние двете с тебе сега на Сашо. Да, и той в реално време се сети режисьор и каза, Саш, дай да ти прожектираме Деси на блузата и аз се навих и става много готино, виж. Голямата Деси, която, да. която гледа лошо. Аз нещо коментирах, даже това е вътрешното ми... Според мен нещо пак се притеснява от нещата, които ти говориш. Най-вероятно, тя винаги се притеснява, тя е много притеснителна. И той аз притеснявам, ще нам по-ше кажа. И отвътре, това ми е вътрешното, нали, това вътрешния ми дявол. Да. Е, добре, ти преди карантината, май имам информация, че не си почивал от много-много време. О, да, така. И сега си супер. Това ти казвам, значи аз, нали, така както предполагам и много мои колеги, не сме си почивали от много време. Аз от последните 10 години със сигурност изобщо не съм имал никакви почивки почти. Много малки, лятото зад много кратко. И сега близо 100 дни, нали, не играхме представления. И аз не играх представления близо 100 дни. И вчера изиграхме първото представление в Карлово. Ай, честито. Браво. Си. И заваля дъжд по време на спектакъл. Точно на моя отказ. Аз гледам да играем. Ама за сега, нали си казахме с теб, че ретрограден Меркурий вече утре почва. Колата ти удариха. Валяме дъжд. Вали на представление. Не, очаквай някакви много... В смисъл, не искам... Това, казах като човек, който живее с Деви. Абсолютно. И им пожелава всичко най-хубаво. И им пожелава всичко най-добро. Абсолютно. Нимай, че детето ти е Дева. Значи при момиченцата е по-различно. Те са по-различни като въобще като усещане. Ще видиш какво ще стане. Добре, ще изчакаме. Кажи сега за градина, моля. Разбрах, че си ходил там. Ама ти за градина. Къмпинг градина, аз мисля, ти ми искаш да говорим за градина, като градини. Не, аз за зеленчуци, такива. От зеленчуци не разбирам, цветя не мога да гледам. Но на море обичам да ходя, така че разкажи сега за къмпинга, как ти се стори? О, къмпинга ми се стори много добре, аз нямам опит с къмпингарство, просто не съм имал такова детство. Да, не е много приятно, по разни такива пясъчни мръсни места. Е, не ти ли хареса? Хареса ми, истината, че ми хареса. Много е свободно, много е готино, да. Нали, там общността е яка, помагат си хората, заедно си вечеряте, готвите, правите неща. И морето ти на две крачки и ще имаш собствен летен дом. Нали? Влизаш и къпеш се, спиш си, имаш и кухня си. Много яко. Аз сега като човек, който е отраснал на къмпинг градина, много държа да ти дам най-ценния съвет за къмпингарите. Вечерно време, ако решиш да ходиш до туалетна към брега, с гръб към караваните.
Защо? Защото иначе всичко лъсва от света. Да. И всичко се вижда. То верно, че там свети към това с гръб. Да. Добре, знаеш, че го знам. Е, сега ще ти да го пробвам. Ти се обгладиш някакви снимки с Деси и говорите за къмпи градина, аз съм си кифле и не обичам да ходя на такива места. Затова обаче пък съм супер окей с адреналиновите неща. Гледам там, че си катерил някакви 30-40 метрови скали. Ма готино ли? Ти по принцип готино ли ти е това да го правиш или сега за първ път почваш да влизаш? Аз не бях правил такива неща до сега. Да, именно. Да. Не, аз обичам екстремни неща също. Скача съм много пъти с бънджи, с парашут. Ама къде го направи това? Я разкажи. Ами, това е до село Бресница. Едно място. Тук е на част нещо от София. Да. И има едни скали, те се наричат Виа Ферата. Той е такъв тип образование на скали, нали? Те са такива типични, като ги видят хората. Много сухи скали. И стръмни могат да бъдат и високи. Това беше сравнително ниска, между другото. Има много по-високи. Съм чувал. По 60-70 метра, ако не искам. Дано ми по 60-70-80 метра. Ужас. Е, 80 метра вече е много, то сърцето ти се качва в ушите. Да, обаче голям кеф, защото ти си се катериш сам. Те ти дадат инструкция. Но ти сам си се обезопасяваш, всичко сам правиш. Не е човека до тебе да ти ги слага. И ти си имаш, нали, въжета с това... карабините. Карабинер, бе? Карабинер. С карабинерите. Карабините са други. И е голяма такова, защото ако не се обезопасиш, ще паднеш. Ти наистина може да си паднеш. То си ти 40 метра. И е много вълнуващо и много изморяващо. И даже има там на места с обратен наклон, е така, което означава, че цялата тежест ти си я носиш на фалангите тук. Да. И като се хванеш за тия металните скоби, трябва да се държиш целя. Да. Голям взор. Виждаш, аз изкълчих и това рамото, стъпих на криво после, големи истории, но два пъти качих по два маршрута. Ти направо повтите на тебе. Даже в скалата имаш една пещера, представете си, малка пещера в скалата, в която ти влизаш в пещерата и после излизаш от другата страна на пещерата, пак на скалата. Тоест преходът минава... преходът минава през пещера. А примерно теб страх ли е висок, защото при момент ме е страх? Обаче, като ходи и правя такива неща, ми е уникално чувството. След това е, като те пусне адреналин, е несравнимо. Е, да. Или просто въобще не ти пука и си го правиш. Не, пука ми, но не ме е особено страх. Да, но ясно. А малката ти дъщеря прекрасна. Има ли такива екстремни желания и наклонности? Ми за сега палава ли е? Да, тя не е много палава. В смисъл, палава е, но е много овладяна, някакси това ми харесва. Не е хаотично палава, както при нас бях или други деца. И иначе обича КПС в студени води. Ай сега напълнихме басейна, то си студено навън. Още тия дни беше в дъжд. Тя в много студен басейн, примерно под 20 градуса, си се къпе. Няма никакъв проблем. И е приятно. Обича да... въргаля се жестоко на градина в пясъка, като и много обича да влезе в морето и почва да се въргаля. И става мазало. Мазало цялата навсякъде. Косата... Пясъка, такова, дори очите... дъжичица. Викато, ма Кати, какво правиш? Защо ти трябва да си чиста? Трябва да си такова... Тя още не се интересува. Обича много локви, като види, почва да скача в тях. Ама яко. Даже вика, тати, тук има ни жълти бутуши, мама ми е взела. Вика, специално за локви. Вика, вие някъде локва, слагам бутушти и влизам вътре. А добре, кажи ми ти сега, по време на изолацички бяхме затворени, ние откачихме тотално. Какви имаш ти си постави сега за напред? Нещо концентрира ли се, за... освен PlayStation и там да пуцаш? Нещо друго? Доста снисходително. Аз се сещам, че тя те е заяла от както си дошъл тук нещо. Аз страшно много харесвам с Додия Дева, просто имам леки такива проблемчета с тях. Може би, защото живея с тях. След толкова години бе. Толкова години, да, търпя ги. И затова... Значи аз мечти не си поставям, защото не съм амбициозен, но въпреки много работа и сигурно изглежда по друг начин. Не знам, на мен ми беше просто много приятно, че съм почивка. Супер. И изобщо не ми се правеше нищо. И съм си чел, и съм си играл, и репетирах даже, и продължавам да репетирам, и стихотворение учих. Аз много обичам стихотворение. И играх на PlayStation, гледах страхотни филми в HBO, в Netflix, навсякъде. Стандартните неща, които сигурно хората правят вкъщи, обаче на мен ми е много приятно. Ще седа и въобще не ми се прави нищо друго. Единствената ми мечта е да мога да пуснат самолети като хората, да отида някъде да си почина. Всички това чакаме май. Друго не ме интересува. Ох, ме малко ме страх да се кажем самолети. Но аз съм от хипохондриците с коронавируса, така малко ми е... Страх те? Да. Нали знаете какво пише на гроба на хипохондрика? Не, какво? Каза ви, че ми има нещо. Добре, това ми хареса по темата. Искаш ли да си направим едно предизвикателство с него или... Искам. Да го... Айде, ще си го направим. Какво? Ще си го направим и ти ще го направиш, и аз ще го направя. Виж сега, давам ти тук, от едната страна има пълни глупости, от другата страна има факт. Проповядай. И аз ще чета някакви неща и ще си признаваме дали сме ги правили или не сме ги правили.
Носят се слухове, се казва, така го кръстихме. Та, носят се слухове, че имам мускулна треска на пръстите от PlayStation. Това е посредата някакси. Защото мускулна треска много силно казва да имаш на пръстите, но леко те приболват. На мен не ми се случвало, но мъжа ми наскоро се беше закосил един ден, цял ден на FIFA, от сутринта до вечерта, е така на дивана. И след това като спрей, има мускулна треска на палците. Имаш проблем тук да се сето мускул, но това ми е посредата. Добре, ти колко... Помня, че имаше някакъв рекорд 3 дни без почивка да играеш на PlayStation. Да. Би ли го? Не съм това. Беше като по-млад, така вече не мога да издържа. Добре, ако трябва да си избереш между секс и PlayStation... Чакай само да си припомна. Зодия, те бе PlayStation. Не, чакай да си припомня кой беше по-хубаво. Чакай да си спомни кой беше по-хубаво. Това така, ага. После това така. Оня така, после тя така. Пак съм по средата. Ако мога да ги взема и двете. Това е малко като Джоуи в приятели го питаха секс или храна и той накрая си каза, че иска жени между хляб. Това е, аз искам. Това не го знам. Искам също... Жена с джойстик, гола жена с джойстик. Не, искам PlayStation върху гола жена. Добре, продължаваме. Носят се слухове, че съм нощувал в районното. Не, това спомням. Не съм и аз. Нямам такива истории. Не, чак там не сме стигали още. Добре. Носят се слухове, да, че някога във времето съм прекарал една нощ с някого и след това не съм се обадил повече. Аз винаги съм бил добро момче, винаги съм се обадил. Вижте, нали аз имам такава история, няма да си разказвам. Вие сте много долни момичетата, но аз никога... Аз това се пълни глупо. Нали и на тебе се слушало. Ето, виждате ли каква е разликата между нас? Нас не обвинявате всеки път, сме такива нали, безкрупни, несантиментални, някакви... Някакви животинки. Е, в това не може да се признае. Девите са много... Не, девите. Ние мъжете винаги се обаждаме на жените, дори след една нощ. Не съм сега. А вие никога не се обаждат. Не, това, защото си мъж дева. Да го кажем, мъжете дева в това отношение са много... Добре. Добре. Носят се слухове, че съм бил гол на плажа. Е, бил съм гол не веднъж, въпреки че беше много сега. Никога не ми се е случило, не. Страшно ми е било неудобно винаги. На мен още по-повярваме. Ама не ти прави. Аз имам много повече причини да ми е удобно. Добре, последно. Няма да питаме. Не. Носят се слухове, че поне веднъж в живота си съм се напушил и ми е било много смешно. Факт. Супер. Е уникално. Мисля, че не може да излъжем широката аудитория. Бабо, дядо. Сняваш се, някои хора сме ходили в Холандия, да не си мислите, че тук в България се случат такива нелегални. Да, в Холандия. Аз съм бил в Амстердам. Не, аз сега мога да ви разкажа с нашата прекрасна редакторка е там, която стои Инес. Какво ни се случи? Инес, на къмпинг градина, Саша, да знаеш къде си отишъл. Да. На къмпинг градина, вечеряме, ние вървим си по плажа, отиваме към караваната да се прибираме. И минаваме покрай една тумба сладки тинейджери на едни шезлонги. И просто така се случи, че в момента, в който ние минаваме и то един облак се е така... Да, такъв марихуанен облак. Ама ние наистина се напушихме от това. А, ти от това? От това, сега той и по други си истории имам, но... Но ти съвсем случайно минаваш, просто и си се напуши по пътя, без да искаш. Така се отковахме, че седяхме след това цяла нощ пред караваната и си сочихме звезди по небето и се хилихме. А тази звезда колко е голяма, ха-ха-ха-ха-ха. А е она там колко е жълта, ха-ха-ха-ха-ха. И много приятно. Ти къде е? В Амстердам. И ти, естествено, че не е в България. Не, в Амстердам, в Амстердам. В кофешоп ли отиде, къде е, какво направи? Ами с най-добрия ми приятел Слав си купихме от един там кофешоп, напушихме си, качихме се на двойно колело и 3 часа обикаляхме Амстердам на двойно колело. Зверски напушени. Това е, казвам ви, това е сюрреалистично. Това е Ван Гог пастите. Значи, говоря ти, караме то слънчево, хубаво, града пълен, нали, цветност, тия сгради, да. И ние зверски напушени, караме двойно колело, аз съм отпред, Слав е отзад, въртим, той го е страх, че ще падем всеки момент, че отзад, напушени, вика, спи за малко, а не спи, вика, спирам с колелото, минават хора, ние се хилим, защото даже бях пуснал снимка в Инстаграм, имам. Аз си най-добри приятел в Амстердам, точно на колелото от двамата. Но беше адски забавно това. Би го направил пак. А ти? Какво направи в Амстердам? Ами аз дам плацата, какво съм правил човек, освен отида да си вземе нещо, да си напуши. Обаче там, нали знаете, че има едни парочистачки, такива, ето чистят площадите и те са водни, но така с силна струя. И на мен това ми се струваше, че свърша света, прескачах, ма то ми беше, уникално ми беше. Ма са засилка ли? Ма са засилка, ма пируети, ма снимки, веднъж ги загубих някакви хора, които, с които бях да гледах какво стана. И така 45 минути на дан плат съм въртяла и много се бях изморила, беше готино. Не би го повторила, защото съм човек с ниско кръвно и това, тая работи не са. Да, мамо.
Да знаеш. Не се притеснявай. Да знаеш. Чувала съм аз, че имаш едно мото, нещата са много напечени. А, да, бе. Още ли го използваш това? Еби да, напечени са. Ама защо? Аби защото не виждаш какво става около нас. Гледай тук колко е напрегната си. Тук първатски напечено, защото ме греят някакво прожектора. Верно, лед съм, аз греят. Ми напечено, защото непрекъснато има някакви проблеми около нас. И ние трябва непрекъснато да се справяме с тях. Аз вече нямам сили. А добре, как? Сами разкажи, защото на мен ми е много интересно и любопитно. Примерно, какво правиш сега, като искаш да се забавляваш, да си забавляваш детето? Мисля, ние вкъщи буквално се правим на маймуни и пак е супер, по някой път си става скучно. Не знам от изолацията, не знам пускате ли я въобще някъде на градина. Ма тя Кати много си оправна в забавленията, сама си ги намира, скача на батут, играем на играчки. Е, джойвам се, разбира се, правим семейство юникорни. Аз съм, значи тя е семейство юникорни, аз съм семейство кучета. Защото тя ми е много кучета и аз взимам бащата куче, тя взима това и почваме. Тя е като малката сестричка, викам, аз съм бащата куче, викам, къде са другите кучета? И тя вика, аз съм малкото юникорнче. Те вече на английски позначение, американско. Вика с юникорн. И Вали вика юникорн. Те нали от YouTube от това? При нас е лошия вълк, то е лош вълк. Баща е лошия вълк. Той е да. Вече... Не, той е да знаеш. Значи, ние нямаме такива вълк. Къде ти лош вълк? А, браво! Това предаване мъжът и на Нишо го направи. Първо Дева беше... Нишо, бе, тя се шегува, бе! Той е абсолютно авторитетен. Тя си го обича човека се още. Ми да. Не толкова като преди, но все пак. Зодия, Дева, толкова. Преди го обичаше повече, но ние ще сега. Те му е родила, няма как, ще трябва да го търпи. Но... За сега. Но така да е, с Кати си играем на такива неща, къпем се са на морето, друго какво обичаме с нея, правили сме упражнения, йоги, тя ми показва разни смешни, друго какво обичахме да правим. А, по едно време, нали, сглобяхме лего, аз много обичах лего като малък и малко я запалих и нея по едно време, та правихме 3-4 такива големи лего, та беше яко. Wow. Тя нали ми намира частите, те са много, викам сега, дай тук червено, зелено. Между другото, малко по-рано в предаването Драго Симеонов каза, че си е намирал лего в буклукчийски кофи и може да му се обадиш да допълните колекция. А, да. С нещо ново. Пъзели сме правили, но, но се забавляваме с такива стандартни неща. Возе на мотор, въпреки че това е много лошо, на малко мотор, че спокойно скутърче. Леко е возе, тя обича. Возе на кабриолета. Да е духа вятъра. Тя е давай, ти газ, газ, газ. Да се бяко си. И той е духа, беше тя, защото то малка колата и тя малка и седи така само лебето. Оля не се прибира и тя е къде сме? Ще не и аз казвам, вика в кокаля ли сме, то презделя. И тя погрежда и казва, а да, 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 вика това са зелените неща, тя познава по, дърве, по дърветата, дед ги вижда във въздуха, вика това са зелените неща, като свърша завиваме в дясно. Супер. Викам да, точно така. Еми ето, виж колко си активен като татко. Много неща правиш. И не съм много активен в фитнес. А какъв, ти си намерил алгоритма сега между работа, ангажименти, детето? Пълен провал съм аз. Глупости. Аз съм много... Аз не вярвам за Зодия Дева да е пълен провал, но това е една друга. Това предане сте на толкова номерологично, че... И най-накрая нещо хубаво да кажеш за тази нали? Зодия Дева. Еми, аз само хубаво да говоря за Зодия Дева. Да, успя накрая след много. Не, аз съм много зле. Не, много съм зле. Много пълен провал съм. Аз не може. Наистината, че не, съм много, не се справям много добре за, за много неща, но в крайна краища... Си намерил правилната половинка, която ти... Ами да, Танчето е много грижовна към детето и много помага. В смисъл, тя прави всичките работи, така че във втори ред на мисли имаме много, да, имаме много яка майка на детето, която си го много обича и се грижи за него, гуджи на неща и са заедно, така че аз съм спокоен. Танче, да си жива и здрава, знам какво да живееш, Зодия Дева. Абсолютно ти се чувствам. Има и плюсове, но като цяло ти се чувствам. Да, по-ще ви свържа да си го обсъдите това. Дайте сега нататък. Сега ще се връщаш ли към морето или вече репетициите те завъртяха? Да, репетициите ме завъртяха. Даже аз отивам след това интервю на репетиция в Сълза и смях. Започнахме на нова комедия. Те са откази, сега ще ви разкажа по-натам. Не е цяла пиеса, е компилация. И сме сготвени артисти там. Ненчо Илчев, Мария Сапунджиева, Руслан Майнов, Кирил Ефремов и други наши колеги. Готина компания сте. Готина сме, да. И репетиции няма да хода много напред-назад, защото и представления сложиха сега. Имам сега много представления. Юни, юли и август имам. Супер! Да. Супер ще ходим... ангажиран. Не, готино пак. Ще ходим по морето, имаме премиера, ще имаме в Лозенец на морето. Пак ще се измриш, то септември може да даде пак вълната. Аз като хипохондрих да си кажа, да, може да си почиваш пак тогава. Искам да си почивам пак тогава. Много ти благодаря, Саша. Много приятно беше. Е, аз ви благодаря, на мен беше много приятно и се радвам, че ме поканихте в край на краища. Пак ще поканя. Майка ми ли сте канали, не?
Не, ние сме по друг повод. Други работни дела вършим. Чакай, има време, ще с други неща се снимахме, но да. Истинското евро, тук няма само. Да, само с 50 цента да се разправим. Не, брат, че с половинчати работа. Добре. Поздрави вкъщи, аз ви благодаря от сърце и поздрави на вашите зрители. Продължаваме с рубриката Viral, в която всяка сряда ще си говорим за това, което ври, кипи и изригва в социалните мрежи и така ще се разхождаме по тънките нерви на хората, които коментират разпалено. Тази седмица ще си говорим, има моя, за транссексуални и един такъв трансактивизъм, който се вихри от известно време. Така е. Аз даже съм си приготвила едно становище, което е изследване на положението на хомосексуалните, транс и интерсекс хората в държавите членки на Европейския съюз. И последния да затвори вратата. Абсолютно. Става въпрос за това, че тези мили хора, половината от тях се чувстват изключително дискриминирани изобщо да признаят своята полова идентичност. 30% от тях са се чувствали дискриминирани на работното място във връзка със своята принадлежност. Това са много. Много. И 40% от тях дори са имали проблеми, когато са се оплаквали в полицията, защото са били жертва на посегателство, сексуален тормоз или нещо друго. Просто те са били дискриминирани дори от самите полицаи, което в 21 век, колкото и да сме либерални, ми граничи малко с... лудост. Това просто е неприемливо за мен. Не е окей. Факт, тя сега тази тема наистина стана така вайрал, особено в последната седмица заради J.K. Rowling, авторката на Хари Потър, която сега тя първо лайкна един пост, вместо да го скриншотне. След това се завъртя, жените трябва ли да се наричат хора с менструация или не трябва. Факт е, че писателката в нито един момент не се обяви против транссексуалните хора. Тя просто така призова за една малко по-задълбочена и обоснована дискусия по темата, защото пък според нея, покрай цялото това приемане на всички полове, видове, джендъри и така нататък, биологичните жени или мъже, тези, които си стрейт хетеро, всъщност започва върху тях пък да се дава отражение на друга дискриминация, може би несъзнателно, но аз пък намирам нейната позиция за много права. Тя даже в един момент толкова изригнаха срещу нейното мнение хора, че тя се принуди да напише едно есе от близо 4000 думи. Това си стана като 8-ма част на Хари Потър направо. Абсолютно. Няма да го преразказвам цялото, защото както установихме е дълго, но тя изтъква едни 5 основни причини, поради които се чувства така разтревожена за този трансактивизъм. Една от които на мен ми стана много интересна. Ето какво казва тя. Голям брой млади жени се подлагат на операции, за да станат мъже или пък съответно обратното. Но се оказва, че минават година, 2, 3, 5 и тези хора искат след това да си направят обратно операции, за да си върнат пола такъв, какъвто си им е бил в началото. Тоест, това говори, че това не е един осъзнат истински избор. Не става въпрос за човек, който се е родил мъж и се чувства цял живот жена и някой го спира да бъде жена. Говорим, че то в един момент става и такова малко модерно да си транс. Абсолютно. И смятам, че с това изключително може да се, да се спори, защото в крайна сметка ние също, аз приемам за хетеросексуален човек, смятам, че аз бих била дискриминирана, ако някой се обърне към мен с това, което даже ти го цитира, аз не искам жена да го повторям. Жена с менструация ли? Да. Направо ще ми е прекалено, на покълчето. Направо ми е прекалено и в крайна сметка, както тези мили хора се чувстват транссексуални, джендери, там каквито искат да се наричат, се чувстват дискриминирани, те имат своите права. Съгласна съм с това, но не смятам, че хетеросексуалните хора трябва да се чувстват дискриминирани за това, че са конкретен пол. И смятам, че дори това дискутиране за половете като мъже, жени и всякакви други идентичности, които вече се приеха навсякъде, мисля, че това дори е просто е проблем. Аз имам детенце и като родител смятам, че J.K. Rowling е абсолютно права, тя е бивш учител, да казва, че наистина не е нормално това прекалено говорене, обсъждане на тези теми да бъде, да предизвика такава медийна буря лавинообразно насякъде, защото ти знаеш, такива тематики водят след себе си дълги дискусии. Те са необходими, трябва да присъстват в обществото, съгласна съм, но прекаленото шумене създава и поражда
проблеми за, дори за децата, защото те имат достъп до социални мрежи. В крайна сметка, колкото и да ги ограничаваме като родители, все от някъде чуват, виждат, гледат телевизия. Не можеш да го ограничиш на 100%. И смятам, че това влияе психогенно дори върху техните детски психики, които в момента се изграждат, и не е редно. Освен това, смятам, че в крайна сметка ние живеем наистина в един изключително либерален в момента свят. Приемаме всякакви видове полови ориентации и някак си не виждам въобще проблем. А и в крайна сметка всичко, което е толкова крайно, не води до нищо нормално и добро. Ама не, аз имам усещане, че даже ние в желанието си някакси да приемаме всички, да сме либерални и всеки да бъде щастлив, то се пренавива пружината и малко вече избива на хахо. Абсолютно, абсолютно. Сега, аз още нещо ме така подразни. Дай, че ми е интересно по темата. Давай. Едно много готино сравнение, което J.K. Rowling дава. Mm-hmm. И то е с това, че, защото примерно в Щатите, в някои други държави, това нещо става, ти подаваш заявление, получаваш удостоверение, че и вече си транс. Жестоко. Няма, не е задължително да имаш операция, да доказваш някакви неща, да се обосноваваш и така нататък. И тя задава следния въпрос. Добре, ние искаме сега в женските съблекални да пуснем мъжете, които всъщност се чувстват жени и вече са транс жени. Само че в една такава ситуация всеки един мъж може да си извади удостоверение, че той вече е транс жена, а той да си се усеща като абсолютен хетеро мъж. Ама, разбира се. И този човек влиза в съблекалнята с жените и оттам нататък няма да си говорим, нали, какво последва след това. Нямам никакъв проблем аз. Ти, хубаво, ако искаш да си жена, бъди жена, обаче това не може да е на мой гръб. Абсолютно, и биха могли да се появят хиляди спекулации в тая връзка. В крайна сметка, тъй като отворят съблекалните в магазините, общи туалетни да правят за мъже и жени и там всякакви други видове, както искат да се наричат, в крайна сметка всеки може да спекулира. И после е трудно доказуемо и въобще това са едни много деликатни теми, които ние засягаме. Абсолютно не искам никой да се чувства обиден. В крайна сметка това да се чувстваш и да бъдеш сексуално ориентиран, както ти прецениш, абсолютно в канчето на всеки, но нищо не трябва да е на всяка цена и да задължаваш отсрещния с това нещо. Аз смятам, че това е в крайна сметка разковничето на тази тема. Ето сега, като казваш да задължаваш, и аз се сещам за Даниел Радклиф, който... Хари Потър. Да, самият Хари Потър. Самия Хари Потър. Който също се включи в дискусията и каза на J.K. Rowling, че използването на език, който не определя пола на човек, се прави, за да промени идеята, че жената е равна на матка и трансжените са жени. Еми сега, скъпи Даниел Радклиф, аз вече се чувствам дискриминирана, защото не желая трансжените да бъдат наричани жени, нали? Аз съм жена, не съм трансжена. Абсолютно. И какво правим сега? Тя тая тема започва и става, почва от Перник и свършва в Хасково. Сега, контрапозиция по темата. Прочетох и на Еди Редмейн, който спечели Оскар през 2010 година за мъжкото си превъплъщение в първия мъж, който успешно си смени пола, Лили Елбе, във филма Датското момиче. Страшна роля направи. Невероятен филм, невероятна актьорска игра. Сега не знам дали той е инспириран все още от нея, за да се изкаже по този начин, или просто вече е ужасно актуално и модерно да се изказваш, да бъдеш супер либерален, да приемаш всичко такова. Ако е така, може би, не знам. Но в крайна сметка, пък аз не виждам по какъв начин тези хора се чувстват дискриминирани за това, че ние сме мъже или жени, или... това малко ми е странно. Аз съм на мнението, че човек трябва да бъде свободен, да изявява каквато сексуалност си иска, но пък няма нужда и това нещо да целенасочено да се навира в очите на хората. Аз никога не занимавам със своята хетеросексуалност. И някакси, ако е удобно, не искаш да занимават с тяхната, да, транссексуалност или джендър. Наистина не бих искала те да бъдат дискриминирани по никакъв начин. Така е. И ще съм много щастлив човек, ако това се случи. Но айде малко, нали, да не е или. Абсолютно. Ми дайте да сме си ориентирани кой както си поиска, да не задълбаваме в тези тежки теми, супер екзистенциални, няма смисъл, просто всеки да си бъде, да се чувства и да живее както намери за добре, без да натоварва другия със своето становище. Аз затова ти предлагам сега да си поговорим за малко красиви хетеро жени. Страхотна идея. Затова в студиото на Матине ще присъства една изключително красива майка на три деца, която освен всичко е и Мис България 2010 година. Сега ще си поговорим малко за това как изглеждаха някои от топ световните модели преди време и сега, след като наскоро в Грация Daily UK се появи един страхотен материал с най-първите им снимки, тези Polaroid. Моля да обясни на хората какво значи това, защото аз съм много боса по темата. Ти си в час.
нямаш никакъв проблем. Мили зрители, полуроиди се наричат снимките, които се правят най-в началото, когато един модел отиде в агенция и иска да си покаже своята естествена визия. Подчертавам естествена, защото не трябва да има никакъв грим, никакви екстеншени, никакви добавени мигли, ногти и така нататък. Идеята е, че майките агенции в световните държави трябва да видят как наистина изглежда един модел. Тоест, точно както майка го родила. Добре, ние сега ще ви покажем тези снимки, ще разгледаме и някои от българските модели. Всичко това ще го направим в много-много приятната компания на очарователната Мис България 2010-та, Ромина Тасевска. Здравей! Здравейте! Супер! Вашата компания ми е много приятно. Красиви много млади момичета, браво! Да, е, това е. Вече втори път ни го казва, трени... Ами защото тук съм с усещането, че хората не ценят ни се на красотата и прав метка в Тайланд, мен са ме спирали, за да ми казват колко съм красива. Докато тук, нали, изключително рядко нещо такова може да се случи, не знам защо хората сме много обрани от към комплименти, затова свободно бих си позволила да ви го направя този комплимент. Ти благодаря, много си мило. Виждам, че си попила изключително много тази тайландска култура. Но аз преди това искам да държа да отбележа много важно нещо, и то е, че просто ти с новата ти визия, за която те поздравявам, за смелостта въобще да се пострижеш толкова къса коса и така да ти отива да изглеждаш толкова добре, изключително трошиш всякакви стереотипи и клишета български. Затова, че една жена трябва да е задължително, за да бъде красива, трябва да бъде с много дълга коса, за да изглежда добре, а ти всъщност изглеждаш страхотно с къса коса. Даже аз като се замисля, не се сещам за Мис България, която така да е с къса коса. И ти ето тотално трошиш това клише. Да, аз даже не се сещам и за световен модел с къса коса. И трябва да помислим, може да изкочи някакви варианти, но със сигурност на българска почва си много-много байрал. Благодаря, да. Да, разбрах, че съм различна от многото коментари. Да. Нали, ние сме склонни така и да хвалиме, но и много да критикуваме. Разбира се, аз се радвам преди всичко, че имам свободата да го направя, защото за мен е изключително важно да уточня, че когато правя нещо по себе си, аз имам решенията. Нали? Казвам го, защото в България в повечето случаи жените, нали, се допитват до мъжа, ако той позволи. Аз имам много близки така покрай мене и приятелки, които за да направят каквото и да е било по себе си, първо трябва да питат мъжа. Дали, нали, той е окей? Okay. Дали той е окей, защото в повечето случаи жената тук се възприема като трофей, нали, нещо към мъжа, отколкото, нали, да е спътник в неговия живот. Така е. Така че Дарко беше окей, нали, аз само му го съобщих, дори в началото като малко се зачудих, той каза, нищо, ще сложиш една шапка, нали, няма да е проблем, ако не се харесаш. И така, и взех, че пробвах. Подкрепата на съпруга ти се лечи и въобще и така по своето свободно държание и въобще така си доста отпусната. Може би и Тайланд, това е място, което е така с изключително различна култура от нашата и виждам, че доста така си попила, много си смирена, много си отпочинала, свежа. Ами да, 6 години близо изкарахме там, супер. Така че... Сигурно ти липсва много хубавото време. Да, липсва ми доста, въпреки че този свеж въздух, който ние имаме, там много го търсих. Тук се спекулираше, че въздухът е ужасно мръсен. Спокойно, в Тайланд е още по-мръсен. Нали? Когато дойдох и започнаха да коментират, нали, колко не е бил хубав въздуха, веднага се сетих за Бангкок и че там не е заради карантината и коронавируса, там по принцип, by default, си носиха маски. Да. Нали? Така че... имаш опит с това нещо. Да. Сега, момичета, говорим за трансформации на модели. Аз много искам да ви покажа снимките, за които говорихме, а след това Ромина ще ни доразкаже и за Тайланд и много други неща ще разпитваме. Но като професионалист, първо да ви кажа мнението. Това снимка се появи на Кендъл Дженър. 18 годишна е тук. Абсолютно. Абсолютно нейчерал. Точно тези полуроиди, за които си говорим, ще трябва да си супер измит. Измит, ама тя си е красива. Да, тя си е хубава. Сега, като говорим за красиво, виж го това, моля те. Кая Гербер. Еми, то с такава майка... Няма, да, то няма какво друго да искам сказам. Да ви кажа, че от новото поколение модели, нали, тя ми е наистина фаворит и сега я гледах, доста я следях канала и в Инстаграм, пускаше снимки. Просто това момиче е страхотна. Наистина топ модел в държане, в начин на обличане, в излъчване, във всичко. Абсолютно е така и аз изключително много я харесвам нея. Ето обаче пък една Миранда Кер.
На мен, аз си признавам, как си ги подредила направо градацията и жестока, как да коментираме? Сега, тя тук вярвам, че е по-млада. Има още едно такова детско излъчване в лицето. Baby face, да. Абсолютно, Но и до ден днешен тя се го пази. Това, което много ми харесва, че тя се занимава извън моделството вече и с такава биокозметика. При нея всичко е natural, натурално. И с голям интерес следя това, което прави. Аз ти повдигаш вече втори път темата за това и на мен път ми е много важно да го споменем и да го разкажем за това, че все повече моделките, говоря сега на Аладей, се търси да бъдат освен красиви и натурални, да бъдат и супер естествени в своя живот. Да. И да правят неща, които са изключително полезни за обществото, не просто като каузи, моделски, благотворителност и всичките тези редица баналности, но да си бъдат наистина себе си, да допринасят по някакъв начин на обществото и благодарение, може би, на тази дигиталност и социалните мрежи. Ето, ти даваш някакъв пример, който аз, честно да си призная, не бях чувала. Факт, да, ти си много права. Те социалните мрежи дават възможност на много хора да влязат малко по-навътре в някакви сфери, които са им интересни и които могат да развиват. И абсолютни адмирации за това, че го правят. Така и точно по този начин трябва да ги използват. Да, нали? Така е. Какво ще кажеш, а? Е, тук му отсери десятката. Е, тя португалска. Да, много ми харесва. Но аз имам така свързано с Португалия в последните години. Ще ти разкажа в едно друго предаване, защо. Не в матинея, не в матинея. Сега ние тук обаче вече сме извадили малко български пример. Ето вижте, например, Ирина Папазова. Да. Между другото, тя почти не е мръднала. Нали, доста по-така в ранните години, но наистина се вижда, че прилича е супер на натурална, да, и няма никакви изменения. Абсолютно. Жената. И искам само да вметна, че съвсем скоро, миналата седмица всъщност се засякахме, да, докато водих сина ми на футбол и тя беше с анцук, с една шапка и просто страхотна жена. Отдалече можеш, нали, да познаеш, че тази жена се занимава с мода. Нищо, че е от конкурентна модна агенция, но наистина е красива жена. Е, тук 98-ма година Наталия Гуркова. Това си е просто култова. Тя е класика, класика на жанра. За мен Наталия Гуркова и след 50 години ще изглежда пак така. Абсолютно. За мен това е този тип италианска красота, който той няма, никога не е демодей, никога няма да бъде. Грация, стил, излъчване. Еми много ме е яд. Значи не може само някои жени така да им се отразява времето. Редно е всички да имат равен старт. Гени. Ето, примерно, и Наталия Гуркова, и аз сещам и за Моника Белучи. Значи, да, тази жена никога не устарява. А те, между другото, си приличат. Приличат си, да. Да, те си изглеждат абсолютно по един и същия начин. Искам само да ви кажа, че като бях малка, аз си изрязвах Наталия Гуркова от всички възможни списания и вестници и си я лепях в един тефтер. И сега вече в тези среди аз като мис България се засичаме и тя ми коментира постове и аз направо съм в някаква еуфория, да, еуфория пълна, защото не съм предполагала, че едно време се ми изрязвала, сега вече, нали, ще коментира мои снимки. Сега тук съм ми приготвила още една снимка. Коя е та? Ами, аз като гледам си е копи-пейст, смисъл, то още няма нищо различно. По същия начин, да. Супер. Въпреки, явно че аз имате много хубави анти-ейдж козметики, защото просто аз не съм ги ползвал. Между другото, не съм ги ползвал, защото там козметиката е супер лайтенинг за избелване. Да. Докато ние така може с български маниер, че трябва сме тъмни. Тъмни, да. И отивам там и дори на момент търсих солариум, защото не ми достигаше времето да излезам, нали, с децата, но там козметиката им е лайтенинг. Изненадахте ме с тази снимка. Всъщност, аз като си гледам така стари снимки, смея да твърдя, че доста съм се променила в времето. И до някъде го дължа това и все пак три бременности. Знаете, че жената се и променя. Няма как. Това се винаги оказва влияние. Да. Но си се харесвам. Ма много си хубава. Сега като си каза за солариум, аз искам да повдигна една друга тема за моделите преди и сега, но и за моделите в България и за моделите в чужбина. За това, че моделите в България и така, особено в последните години, се изгради една представа за българския професионален модел, която смятам, че е далеч от достоверното, защото всъщност има много български професионални модели, които работят с няколко така от най-професионалните български агенции и те са в connection с другите чужди агенции по света. Говорим за големи агенции, например, като Elite Model
моделс и така нататък. Тези момичета наистина работят. Тяхното ежедневие наистина е изключително динамично и много забързано, защото те пътуват с градски транспорт, когато са в чужбина, ходят по 6 или 8 пъти на ден на кастинги. Между това време те почти нямат време да хапнат, да пинат. Точно така. Камо ли да си отделят време за себе си и държа да отбележа най-важното, че те абсолютно не залитат и нямат правото първо да използват да правят пластични интервенции, mm-hmm. да слагат екстеншени, да слагат ногти и допълнителни всякакви такива неща, които не са фейк. Така, всъщност те са обвързани с наистина много стабилни договори и по принцип в тези големи агенции ти нямаш право наистина да пипаш нищо по себе си. Дори е възможно да ти наложат глоба, ако си го позволиш. Права си, че тези модели в България не са популярни, защото социалните мрежи, медиите в България просто показват едни и същи лица. Толерира си едно и също и тях пък от друга страна не ги вълнува толкова българския пазар. Може би не виждат смисъл да се налагат тук. И то става един омагиосен кръг. Защото тук в България наистина има един стандарт, който аз също не харесвам и искам да ви кажа, че в моментите в които съм се прибирала от Тайланд за по месец, всеки път, всяка година ставаше по-зле и по-зле, нали? И аз се очудвах на къде вървят нещата, защото преди 10 години, когато напуснах България, хайде, наистина имаше тази българска красота. Сега след 10 години аз просто не мога да познаем момичета. На мен сега всички ми изглеждат еднакви. Аз имам чувство, че те вече се правят по един и същи кълъп, с едни и същи устни, с едни и същи носове. И не мога и да разбера, защото и това, което казваш, е много интересно. Аз си признах още в началото, че не съм чак такъв специалист като вас двете по темата, защото и ти си занимавала с мода. Но аз също винаги съм имала една малко явно сбъркана представа за моделите и винаги ми се струвало, че те водят един такъв много готин начин на живот и са винаги обгрижени и има всичко, има гламъра си, е такова едно готино и напред. Не, много е изтощително. А наистина, то си когато... е яко бачкане. Да, просто в България, каквото и да се говорим, модният бизнес не е до толкова развит, както в чужбина. Ние нямаме индустрията, нямаме за да индустрията, бъде така, да. Абсолютно. Тук се знаят 2-3 така по-големи агенции. Изключително рядко се снимате реклами, за модни дефилета и ревюта да не говориме. И бих искал просто да спомена като човек в тези среди, че заплащането на моделите е потресаващо. Нали? Така. Става въпрос за ревюта, които са веднъж годината. Разчита се на това, че те са малко ревюта, но уж качествени, най-доброто, което може в България да се направи и горе-долу се злоупотребява с труда на момичетата. Дори аз от личен опит говоря, че съм била на ревю, просто защото ми се ходило по сцената, тръпката, парите въобще, ако трябва аз да се издържам с тези пари и да издържам семейството си, е абсурд, нали? Но е така точно за тръпката и много е жалко, защото правя съпоставка с Тайланд, където съм снимала реклами между всичките бременности и деца. Аз съм успявала и там заплащането е в пъти повече. Говоря за по-малко работа, повече пари. Именно и заради това доста от българските ни модели, те пътуват изключително много и в мала, въобще в Азия, като цяло там заплащането наистина е много по-добро. Сега друго важно нещо, което на мен много ми се иска и на мен ми беше супер любопитно и искам да го повдигна като тема е, че и българският, и българският мъж трябва да спре да очаква, нали, да има някакви очаквания за моделите, такива каквито по принцип са и каквито търсят в световните агенции, че трябва да бъде жена, която като мине по улицата ти веднага да се обърнеш и да кажеш вау, сега българин има едно очакване към българката да изглежда много забележимо, да е на всяка цена, всичко, да е всичко пишно, нали, да е ферия и така. А всъщност най-скъпо платените моделки и манекенки, ти знаеш те, които са на рънуей особено, това са момичета, които имат изключително забележима физиономия, но като минеш по улицата, това не са от тези типичните момичета, които ние сме свикнали да се обърнеш, нали, да го загледаш, защото те са изключително семпли, не натрапват, даже агенцията изискват от тях да не бъдат изключително натрапчеви като така поведение. И това е много ценно, защото някак си аз не мога пък да пропусна, да подчертая, че агенциите имат много хубава роля в последните години. Те карат момичетата да изглеждат максимално естествени и натурални и да се държат по този начин, което е супер. Дори и с теглото, нали, вече всичко така се променя към по-добро, слава Богу. Да, търси се някакъв баланс. И точно това е един апел към момичетата, които искат да се занимават с мода.
не е задължително да гладуваш, за да си слаб, защото след това ще има много повече поражения. Повечето момичета в България, тези където се обръщаш и ахваш, просто си нямате на представа какви проблеми имат вътре в самото свое тяло. С гастрит, нередовно хранене, след това колко ти така нереално да ви звучи, когато искаш да ставаш и майка, всичко това също се отразява. Естествено, то става един лавинообразен ефект. Абсолютно. И заслужава ли се цената, която ще платиш, нали? Преди всичко трябва да изглеждате добре, нали, така свежи, за да може да се харесате. Аз искам обаче, тъй като виждам, че ние можем много да си говорим по тази тема и може би ще направим още една тема по тази тема, но искам да си поговорим за това. Виждам, че ти си изключително кам, така много спокойна. С три деца как успяваш да си толкова спокойна и въобще балансирана? Това е 24/7 работа, нон-стоп. Само който има деца знае. Абсолютно, абсолютно. И после, нали, трябва и да изглеждаш така, че мъжът ти да се обръща с тебе. Това го пропусна да кажеш. Абсолютно. Но трябва да си изготвя и оправила децата също. Имала съм моменти, в които аз съм избухвала. Нали? Всички сме хора и случило ми се дори на децата така някой път да прекаля и после съжалявам много. И всеки път, когато ми става така нервно, защото няма как, това е постоянно 24 часа, си давам на сметка, че всъщност аз и Дарко сме причината тези деца, нали, да ги има и че ние трябва да поемем отговорност. И всъщност нищо друго не си заслужава толкова, колкото децата. Най-вече, че те черпат от нашия пример. Ако трябва да го обвързваме с модата, ако видите колко си приличат майките и децата им на популярните личности, ето Синди Крауфорд, нали, Кая, те са просто копи-пейст. Нали. Така че аз искам децата да приличат на мен, затова аз самата трябва да съм спокойна, усмихната. Супер. Страхотно. То си беше като за финал. То си беше като за финал. И само да кажем последно, ти си учила тайландски. Нали така? Чайка. Окей. Okay. Да. Може ли да ни кажеш? Може ли да ни кажеш довиждане или успех нещо на предаването Матина на тайландски? Нещо на тайландски. Трябваше да започна с саладика. Сега ме хванахте малко. Може да кажеш и благодаря, Дирбеге. Капкунка, Дирбеге. Благодарим ти, беше ни изключително приятно. А за вас ще се видим отново следващата сряда, точно в 8, точно в Матине.